Много е важно, когато тръгне напред, аз трябва вече да съм стъпал и да съм готов, аз да го контрирам. Ще контрирам с тройка. Така че искам, той не всеки път ще тръгва напред, но когато тръгне, аз трябва да съм готов да реагирам. Ето го, едно, две, хоп, и се изтеглям и го наблюдавам. Докато удрям, гледам само него. Само него, не си гледам ударите, не гледам къде попадат, не си гледам къде ги прибирам, вече трябва да сме заучили да държим ръцете горе. Гледам само него, дали ще тръгне напред. Хоп, тръгва напред, бам, тройка. И го наблюдавам, дали ще тръгне. Миксирайте ги, този, който партнира, да не един път тръгвам, един път да тръгвам, да не свиква другия. Трябва да му кажете да гледа, може два пъти да не тръгне, после 3 пъти да тръгне. Един път да не тръгне, един път да тръгне, после 4 пъти да не тръгне, примерно. За тези, които са по-нови, гледам само него. Не гледам къде хвърлям ударите, не гледам къде попадат, не гледам къде си прибирам ръцете. Гледам в боя само него. Намислям си комбинацията, хвърляме и гледам него. Тръгва, контра веднага. Сай степ тройка. Предно кошо е контрата, ако тръгне към мен, ако не тръгне няма. Готови работа.